рекламите видяхме Милица Гладнишка, дни преди концерта за Джеймс Бонд. Наистина препоръчвам, който не е ходил да ги чуе. Да, и заговорихме и за класическата музика, да. За отношението, което трябва да се възпитава от рано, за фортисимо сетиха, чиято задача е това да накара децата да чуят тая музика, да им разкажат за нея, да я заобичат. Да, ти като професията ти е свързана с тая музика, помниш ли кога си започнал да слушаш подобна музика? Кой е възпитал в теб още отношение към музиката? На класическа музика започнах в най-ранно детство, защото баба ми свиреше на пиано и фактически... Точно така става. Да, оттам започнах. Първия композитор, който знаех, беше... научих тогава, още казвам, на съвсем ранна възраст, беше Шопен. Защото тя свиреше не професионално, но свиреше добре. Но когато става въпрос за тази, за песните за Джеймс Бонд, това не е точно класическа музика, от една страна. От друга страна, наистина има голямо значение музиката в един филм, но не е необходимо да имаме цял симфоничен оркестър, за да въздейства. Сещате се дори само мелодията от Козия рок, която тогава е без думи, която е толкова добре се вписва в цялата картина на този гениален филм, че ти остава за цял живот. То въобще в целия филм има малко думи. Целият филм, да. Но има, и... Но има и нещо друго, което хората винаги правят, грешат, когато казват: аз не разбирам класическата музика или пък не разбирам рап музиката. Не трябва да се разбира една музика. Точно така, което се отнася и за картините. Има хора, които казват: аз не разбирам. На теб трябва да ти въздейства, трябва да ти влезе душа. Да, като си мислиш с Енио Морриконе, музиката на толкова много филми, която също не е симфоничен оркестър, а пък в същото време сетих аз за... Скоро те питах, даже мисля, че чухме тая мелодия, списъка на Шиндлер, една великолепна цигулка. Там е пък съвсем друга музика, която толкова силно ти повлиява музиката, гледайки сега, сега филма, в това, че... в фаворитката, ако се спомняте, въздействащата музика на един тон. Има, да. Не знам още, какво да ти кажа на теб, жена? Както разбираш, тук пихме кафе. Пием друго кафе, вода, и работи. Обаче, той не е от фаворитката, а той от нещо, което ти не знаеш кое е, защото това не се е случило. Сетих се. Защото там, когато става... За пецата ли? Пецата от пецата ли, бе, чакай, това аз изведнъж от тая музика, ето нещо му стана. Да. Утре ще сервирам кафе с алкохол, какво му стана сега от класическата музика, отида в тая... Нали му разбра за какво става? Сега те фанах. Сега трябва да стоим, тук на панела, да гледаме какво става, да гледаме в монитора. Ама ти сега видео ли анонсираш, какво правиш? Да, но чакай да го прекъснеш и да пуснеш, защото вече му се изчерпва. Хелс кичън. Айде. Колко е часа? Какви са тия аларми? Искам да се наспа. Каква е тая тревога? Пеца! Да, шеф. Ти колко лица и опори можеш да направиш? Шеф, знам, че този въпрос е с уловка. Мога да направя 100, но ще кажа 30. 30? От Европа. Падай за 30! Аре. Давай, машина. 2. 3. Браво, Пеца. Ти си истински бургаски Гларус. Пеца. Да, шеф. Да поиграем на асоциация. На какво ти приличат бухтите на Чилева? На червей и на едно нещо, дето излиза от зали. Преди да почнеш да миеш, за да донесеш чашите насам. Петко, направи това. Смени парцала, това не е миене така. Петко, направи онова. Пацан, айде, виж, има прибори, действай, какво се моташ? Котенца. Да, филенце. Е, трябваше и трица да се обърнете. Кажи още един подкопен, така ще се обърна. Вече ли Вендема би много молята? Със слабо сърце съм. Пеца, никой не ти вика да, шеф. Чилева е по-голем мъж от тебе. Шеф, само защото има повече мустаци от мен, не значи, че е по-мъжествена. Лидер ли си? Лидер съм, шеф. Покажи ми, че си лидер. Добре, шеф. Абе, ако това не е новия лидер, по-добре си теглен по един куршум. Я не си обръщай гъбра към мене, бе. Льо-льо. Като имате някаква корекция, трябва да кажете всички останали. Провъзгласената от вас за шефка на кухнята не знае, че правите нови и ми носи студени скариди. Ти шматка ли си, бе? Не, шеф, не съм. Защо се държиш като шматка? Ай, момичета! Петко, осъзнай се, защото след малко ще ядеш пловдивски шамари. Повтори. Варта, моля... Ама току-що го обърнах, ти ми го пипаш. Каквото и да си говорим, преди мен беше потоп. Аз дойдох и изведах кораба в открито море.
изгледах кораба. Преди да застана аз тук на този панел, беше много по-добре, но когато застанах... Ни дей ма би. Победи пане. Не знам, хора, като гледаме и от женени от пръв поглед героинята, като гледаме сега и Петко, аз малко започна да се плаша. Свещена простота е настанала навсякъде. И хората нямат реална представа за себе си. Той е Петко, той наистина има самочувствие. А ти представиш ли кога ги съберем двамата? Ужас. А пък Виктор Ангелов обвини Никола в снощно предаване, че има самочувствие. Да. Ако някой има самочувствие, това е Петко. Аз имам самочувствие. Реално самочувствие. Ужасно просто. Но той според мен ще се уреди някакви скетчове да играе нещо в театрална трупа. Може ами да ето, попадне. Той играе. Да почва му кариера. Той фактически но вече... не в кухнята. Той няма вече да се уреди, Криси. Нали? Заради тия скетчове той е още в Hell's Kitchen. Той след това и в друго ще влезе. А, може. Звезда ще стане. Според мен нарочно шеф Ангел после в началото му разреши да глътне малко въздух, като го похвали няколко пъти, за да може той да прояви тази черта от своя характер. Хора, добре тече месо. Където се самозабравя, да. Сега смешна, ама всички признават, че скарата бол. Да, но това не означава, че е бол. Ей, вие там, какво ще правите днес? Шаправиме гарнитури. Шаправите гарнитури? Не. Си, софтуер. А ще иде ти плевински шамари. Знаете ли кога ще настане световния глад? Кога? Когато китайците разберат, че до сега са яли само гарнитура. А, ужас! Да, но не разберат скоро. Пецата и в женски отбор не се вмести. Говорихме си вчера... Пецата е Хикс. Не. Е, не, ама да. Екс-фактор. Да. Аз ако съм... Да. Какво ще направиш? Няма да го изтърпа, честно. Ми, не знам, няма да го изтърпиш. Ето тя ще го изтърпи в женския отбор. Тя да... кой няма да изтърпи? Идва и ти обръща кюфтетата. Викаш, ти ме търпиш мен, че го правя, щопа да не изтърпиш пецата. Не би да. Ми, да. Така е. Ама не, а Никола, който пък си говорихме с вас колко добър кулинар. Аз съм потресена. Да. Много жал ми стана. И на мен ми стана мъч. И не мисля, че Никола е надут. Мисля, че той най-малко е с човек със самочувствие. Знаеш ли, може би тук си говорихме преди това, защото се чухме с колегите. Има и това видео, което му казва шефа, че е надут. Се чухме дали да го пускаме. И си говорихме и, че може би просто страни от отбора. Той знае колко е добър, върши си перфектно работата, но не се включва в общите неща, да съдейства, да помага и оттам логично да стигне до извода, че има съответни дейности, които трябва да се направят. Той смята, че му е под нивото. Може би, гадаем. Аз мисля, че е отборен играч, когато трябва и помага на абсолютно всички. Не веднъж може би там са видели друго, откъде да знам. Аз пък ти мисля, че това все пак е шоу, а пък за шоуто може да не е толкова интересен, колкото пецата. Ако имаше две пеци, представете ли си какво ще е? Имаше две пеци. Никой нямаше да готви Юлия, ако две пеци. Аз съм готова да се обзаложа, че Никола ще стигне до финала, дори да не е чак толкова атрактивен, колкото пецата. И дори мисля, че може и да спечели. Пеца имаме, но защо в женския отбор нямаме хилурон и силикон, аз не знам. Да, бе, няма. Принцеса няма там. Няма принцеса. Пуснала съм запитване в Инстаграм. Има много хора, които симпатизират на Никола, така че ще видим как ще се случат нещата. Искате